Здравейте! Днес ще ви представя един наш иновативен продукт, създаден във фирмата за подпомагане на диабетно болните. Препаратът се нарича Prevent комплекс за нормализиране на нивата на кръвната захар. В него са включени 5 от медицинските гъби, които имат най-силно въздействие и помощ при заболяване. Водещата гъба в случая е Coprinus comatus. Тя значително подобрява състоянието на диабетиците. Първите изследвания за нейното понижаващо кръвната захар действие е проведено през 1934 година. От тогава се знае, че тя има и противовъзпалително действие и състояние да предотврати дегенеративните последици от диабета върху сърдечно-съдовата система и диабетната полиневропатия. Гъбата въздейства предпазващо върху така наречените бета клетки в Лангерхансовите острови на панкреаса, където се произвежда хормона инсулин. Доказано е, че час и половина след приема на тази гъба, нивото на кръвната захар се понижава до 41%. 3 часа след приема на гъбата, нивото все още е с 31% по-ниско. Даже 6 часа по-късно съдържанието в кръвта е 20% по-малко кръвна захар, отколкото би съдържало без нейния прием. За отбелязване е, че между способностите на Копринуса да понижава кръвната захар и тази на толбутанола, който е масово употребяван антидиабетик, не се наблюдава значителна разлика, но в случая диабетът бива лекуван, подпомаган, без да се наблюдават никакви странични ефекти. Другата гъба е Майтаке, Грифола фрондоза. Тя помага при диабета по два начина. От една страна увеличава отделянето на инсулин, а от друга страна контролира нивото на кръвната захар. Основно гъбата действа като алфа-глюкозидазен инхибитор, който намалява поемането на захарите. За максимален ефект тя трябва да се взима по време на хранене, тогава се усвоява много по-добре. Другата гъба, която добре помага при диабета, е шиитаке. Бульон от стъблата на гъбата, т.е. от пътчето, са били считани за лекарство при диабет и при чернодробни заболявания още от старите китайски древни лекари. Полизахарида в гъбата се нарича лентинан, от латинското име на гъбата лентинула едодес. Той е получен от плодното тяло на шиитаке и ефективно инхибира развитието на инсулин, зависимия захарен диабет. На доброволци са давали по 1 грам на ден прах от гъбата и учените са установили, че изхвърлянето на захарта в урината и нивата на кръвната захар са се нормализирали. Следващата гъба, която оказва такава помощ при диабетно болните, е рейши. Основният полизахарид в гъбата се нарича ганодеран, затова защото латинското име на гъбата е ганодерма луцинум. Той е бил използван от южнокорейски учени при болни от диабет тип 2. В резултат концентрацията на кръвната им захар се понижила с 21% и едновременно се повишила инсулиновата концентрация в кръвта с 18%. Също така са се понижили нивата на холестерола, триглицеридите и фосфолипидите в кръвта. Подобни резултати са съобщени и от работни групи от учени в Нова Зеландия, в Сингапур и в Китай. Те са стигнали даже по-далече и са провели клиничен тест с 71 участници, болни от диабет втори тип. За целта използвали екстракт от рейши, наречен ганополи, пак от ганодерма, състоящ се предимно от нейните полизахариди. След 12 седмици се стигнало до значително повишаване количеството на кръвната захар в пациентите. И последната гъбка, влизаща в този сборен препарат, е кордицепс. Кордицепс синензис вече почти не се среща в природата в естествен вид. За сведение, 1 кг от диворастящ набрана гъба има цена над $6000. В днешно време се използват култивируеми гъби и се добива активното вещество от кордицепс, кордицепин, от името кордицепс. Първите
Първите експерименти за лечение на диабет с кордицепин са правени още през 90-те години, първо в Япония, после в Китай, и там учените са доказали хипогликемичните свойства на гъбата. В един класически тест с 42 диабетици, половината от тях 20 получавали кордицепин, а останалите 22 само билки, т.е. растителни препарати. След един месец, след приема на кордицепса, се наблюдавало подобряване в 95% от пациентите в първата група, а във втората само един от диабетиците имал подобрение. В днешно време най-често се използва щамът КС4, т.е. кордицепс 4, който се е показал най-ефективен при снижаването на нивото на кръвната захар и в плазмата. Значи подобряването на глюкозния метаболизъм, подобрява чувствителността към инсулина, подобрява устната чувствителност към глюкоза. Нивото на захарта в кръвта се понижава с помощта на специфични полизахариди в гъбата – КСФ10 и КСФ30. Но при пациенти с хипогликемия, забележете, гъбата може да се приема само след консултация с лекар. Иначе се наслагва действието и прекалено рязко ще спадне нивото на кръвната захар. Изобщо целият препарат Превент комплекс трябва да се използва внимателно, винаги съобразно личния глюкомер и личното ниво на кръвната захар на пациента, за да не се насложи действието и на гъбите, и на препаратата, и да стане хипогликемичен шок, който е не по-малко опасно от хипергликемията. Затова, ако има склонност към лека преумора или се снижи прекалено нивото на захарта в кръвта, то тогава може да се приема кордицепс само в минимални дози и да се следи кръвната захар.